само да кажа за българската народна песен, която идва от най-чист извор, не пресъхва и не ще пресъхне. Пием и ще пием от него, докато отолим жаждата си за хубавата, необякващата, нестихващата българска народна песен. Обиколила безброй пъти земното кълбо, издигнала се в необятното извънземно пространство. И тук все ми се иска да напомня тази шега, дето извънземните кацнали в България и питали: абе, кой аджиба е той Делю Хайдутин, само за него слушаме. Днес да ни поднесе цялото това богатство тук е народната певица Гуна Иванова. Много от нас вече я познават. Тя е за втори път в Южна Африка. И когато я попитах как да я представя и какво по-специално да кажа за нея, тя само каза: ами кажи, нашата Гуна е тука. Ето я, нашата Гуна е тука. Добре дошла, Гуна. Стават грешки понякога. Аз почвам с грешка, дано нататък да няма грешка. Благодаря за милото представяне. Дойдох, мили българи, да ви направя поклон. Поклон до земята за това, което правите. За това, че правите една малка България в този голям Йоханесбург. Бог да ви благослови начинанията и делата, да знаете, ще пребъдете, защото България е там, където има поне двама българи, а вие не сте двама. Нищо, че има празни маси. Да знаете, че ще има ден, в който ще питат: има ли още маси? Бог ще ги призове, ще дойдат. Обичам ви. Ами, нещо не ми беше ясно кой е Делю Хайдутин. Аз да поразкажа малко за него.